Драги ученици, днес се почитат жертвите от пътно-транспортни происшествия. Значи, за тази цел ще ви направим една демонстрация, която иска да покаже какъв е спирачният път при различни скорости. Демонстрацията ще бъде следната. Това е една пешеходна пътека. При условие, че ви изкочи пешеходец внезапно, ще ви демонстрираме при различна скорост каква е дължината на спирачният път. Значи, демонстрацията ще бъде при 20 км в час, при 40 км в час и при 60 км в час. Вие сами ще видите каква е разликата в дължината на спирачният път.